Скачам се между мотивите, че има смисъл да ме има. Сред чувствата ми, колебливите, тъгата е неотклонима. И все едно, че стръкчи пролети, примамват ми с поднежи дръзки. Увисва на денят умората от хиляди взаимовръзки. Неназовимото ми някъде остава седното убежище от хорското безумно бягане. Черпи ме сонен чай от нежности.